камъка, с които да работиме по време на ретрограден Меркурий. Винаги е хубаво да сме наясно с текущата енергия, за да може да работиме с нея, а не срещу нея. И в случая, когато имаме ретроградни планети, това означава, че планетата се движи назад и генерално е хубаво да преразгледаме текущи неща, стари неща и да видим къде може да ги подобрим. Не е хубав период да започваме тотално нови неща, които никога не сме правили и за нас самите са нови. Що се отнася до Меркурий, това е планетата, всъщност, която отговаря за комуникацията, за интелекта, за бистрия ум и за ясната мисъл. Когато ретрограден, може да има някаква затруднена комуникация в ежедневието, на ежедневна база. Може да има проблеми при комуникация. Той така много обърква полети, закъснения, транспорт. Може да имате така неясни, небистри мисли, да не може да се разбирате с околните, да не говорите на един език, както се казва. И сега няколко добри камъка, които ние може да използваме, за да помогнем да премине този период по-леко, като това са камъни, които може да използвате през всеки един ретрограден Меркурий. Първия е лабрадорит. Той е чудесен камък, който ни свързва с нас самите. Тъй като казахме, че това е хубаво да се преразгледа текущи неща, стари неща, да се обърнем към себе си навътре, за да видим какво всъщност не върви и къде може да го подобриме. Лабрадорит би ни свързал с нашата интуиция и наистина да видим това, което реално е важно за нас. Това, което може да отпадне и е време да отпадне, и да се концентрираме върху това, което всъщност искаме да подобриме. Чудесен е за медитация, може да си правите ежедневни медитации с един лабрадорит по време на ретроградния Меркурий. Друг много добър камък, който може да използвате, това е шунгит, който пък е точно чудесен за пътувания, полети. Както казах, Меркурий може да обърква такива закъснения, канцелирани, отменени полети и въобще всякакви такива забавяния. И това е един чудесен камък, който всъщност на нас може да ни помогне през този период. Също така и с технологиите. Би ни помогнал, той е така доста предпазва от тези електромагнитни вълни. Друг камък, който пък би ни стабилизирал, ако имаме някакъв хаос, това е черен турмалин. Ако се виждаме, че сме в някаква ситуация, която вече е станала хаотична и ни притеснява, тревожени и така нататък, или пък изпадаме в страхове, разни страхове се връщат и така, може да ни помогне всъщност да ги пуснем тия страхове, които ни задържат от нашия растеж, от нашия прогрес и да вървиме по-така уверени, стабилни и заземени. Този камък би ни помогнал точно така в моменти на хаос да ни стабилизира. Друг камък, който е чудесен за пак вътрешна работа, себеопознаване, това е лапис лазули или лазурит. Той е наистина чудесен за себеопознаване и тук говорим да имаме точно тази ясна визия, за да може да се свържем, да разберем, да опознаем, да сме сигурни кой е автентичния аз. Това са чудесни камъни, с които може да работите, мили хора. Ако искате, аз ви каня в KJ Club, който е един клуб за ритуали с кристали, където съзнателно работиме и използваме текущите енергии, където да може да прилагаме нашите кристали и да подобряваме ежедневието. Ще ви оставя линк в коментарите. Приятен ретрограден Меркурий от мен!